Втората гребна регата Черно море завършва с награждаване. Това е първи отбор. И втори отбор. И на трето място отбора на децата. И на трето място е детската формация. Разбира се, че това е само... чисто фиктивно награждаване, за да се забавляват хората. Ето ги децата. Осморката, които са трети. Подредете са там до големите. Първи и втори отбор си поделиха призовите места. И на трето място е детски отбор. Завърши ветроходната проява. Втора регата Черно море. Домакините, организаторите са предвидили и почерпка за участниците. Хубавото време позволи да се проведе и едно хубаво състезание в чисто приятелски дух. Така че забавлението беше над всичко. Аплодисменти за медалистите! До година трето издание, като организаторите се заканиха да бъде доста по-сериозно като участие. Имат идея да поканят и хора, да поканят и гости от други клубове, а там децата, които в момента получават медалите си, са медалистите от държавното първенство на Черно море, които направиха наистина едно фантастично представяне в навечерието на тази гребна регата. Зарадваха всичко с доброто си представяне на държавния шампионат. Ами така приключва официалната част. Неофициалната ще стартира след малко. Награждиха си и четворките. Участници в регатата, последните четирима в ляво са шампиони от надпреварата на четворка от държавния шампионат. Браво на медалистите, честително. Събраха се доста хора, стана хубав празник. Благодарности на организаторите. Справиха се добре. До година третото издание се чака да бъде доста по-активно.